Когато котката ти спи с теб, наистина ли знаеш какво се опитва да ти каже? Да, това е сладко. Но зад тази близост има нещо по-дълбоко, което повечето хора пропускат. Това е едно от най-емоционално натоварените неща, които котката ти може да направи, и ако го разбереш погрешно, както правят повечето стопани, може да пропускаш послания, които ти изпраща от години. Котките често са описвани като независими, студени животни, интересуващи се само от храна и от собствения си комфорт. Но всеки, който е живял с истинска котка, знае, че тази картина е непълна. Има моменти обикновено нощем, в тишината, когато светът спира, в които котката ти показва кой е тя всъщност. И това, което избира да направи в тези моменти, казва повече от всяко поведение през деня. Изследователите, които изучават котешкото поведение, са стигнали до извод, който изненадва много хора. Домашните котки не са самотни животни, които толерират човешкото присъствие. Те са същества, способни на дълбока привързаност, която изразяват по своя начин, чрез жестове, които повечето стопани забелязват, но не разбират. Съвместният сън е един от тези жестове и след като разбереш какво стои зад него, никога повече няма да гледаш по същия начин на момента, в който котката ти се качва в леглото до теб. Нека започнем с това какво означава всъщност този нощен ритуал. Първо, никога не е ставало въпрос за топлина. Защо котката ти спи с теб? Повечето хора приемат, че е просто котките се студят, ти си топъл, край на историята. Но ето същественото. Котките са невероятно находчиви, когато става въпрос за намиране на топлина. Слънчеви петна, лаптопи, радиатори, прясно и сушено пране. Ако искаха само топлина, имат възможности. Тогава защо те избират теб всеки път? Защото сънят е моментът, в който котката е най-уязвима. Всеки нейн инстинкт ти крещи да намери скрито, безопасно място, недостъпно за хищници. И все пак тя минава покрай всеки тих ъгъл в дома и се качва в леглото до човек 15 пъти. По-голям от нея. Не става въпрос за температура. Става въпрос за доверие на ниво, което повечето стопани никога не осъзнават напълно. Проучване в областта на животинската когниция установи, че котките формират стилове на привързаност към стопаните си, подобни на начина, по който бебетата се привързват към полагащите грижи. Когато котката ти избере да спи до теб, тя ти казва нещо, което не може да изрече на глас. Ти ме караш да се чувствам достатъчно в безопасност, за да свалям напълно охраната си, и между другото, ако котката ти внезапно спре да спи с теб, не го пренебрегвай. В края ще видим какво означава това всъщност и е нещо, което повечето стопани биха искали да разберат порано. Второ, смесва миризмата си с твоята. Забелязвал ли си някога, че котката ти притиска главата или тялото си към теб точно преди да се настани за сън? Не е случайна нежност, това е химия. Котките имат миризливи жлези по бузите, челото и основата на опашката. Когато се търкат от теб, оставят невидими маркери. Но ето какво повечето хора не осъзнават, когато котката ти спи притисната до теб, тя не просто те маркира, смесва миризмите ви. В дивата природа, котките, които принадлежат към една и съща колония, споделят обща миризма. Така се разпознават като семейство. Така, казват този, е в безопасност без да издадат нито звук. Когато котката ти сплита миризмата си с твоята нощ след нощ, тя изпълнява древен ритуал. Казва на света и на себе си, че вие принадлежите един на друг. Затова котката ти може да те помирише интензивно, когато се прибереш от някъде ново. Миришеш погрешно, изгубил си част от общата миризма, а прегръдката преди лягане, отчасти тя възстановява това, което е изчезнало. Трето, смята се за твоя телохранител. Чудил ли си се защо котката ти настоява да спи на определено място? Може би до главата ти, може би до краката ти, може би притисната до гърба ти. Това позициониране не е случайно, то е стратегическо. Ето нещо, което може да те изненада. Дори малка, разглезена домашна котка все още носи инстинктите на хищник. А хищниците разбират заплахите. Когато котката ти се позиционира до теб нощем, част от нея вярва, че стои на стража. Това се връща хиляди години назад. В колониите на диви, котки членовете се редували да пазят едни други по време на почивка.
Не ставало само въпрос за връзка, ставало въпрос за оцеляване. И котката ти, колкото и опитомена да е, не е забравила този древен кот. Наблюдавай къде спи котката ти. Ако се позиционира с лице към вратата, наблюдава входната точка. Ако спи до главата ти, защитава най-уязвимата ти зона. Знае, че е малка, не и пука. Нещо дълбоко в нейната структура и казва: този човек е мой и трябва да го защитя. Ще се бие ли котката ти наистина с натрапник? Вероятно не, но в съзнанието й тя е заела поста. Присвоила си е роля и всяка вечер се явява на служба. Четвърто. Всяка поза на съня е послание. Котката ти се свива на кълбо, разпростира се, сякаш притежава леглото, спи с гръб към теб. Всяка от тези пози ти казва нещо различно. Нека започнем с плътно свитото кълбо. Това е най-защитната поза, която котката може да заеме. Защитава корема й, прибира лапите й и държи всички жизнени органи скрити. Ако котката ти винаги спи така, може да се чувства достатъчно в безопасност, за да е до теб, но не съвсем достатъчно, за да се отпусне напълно. Това е доверие с пласт предпазливост. Сега пълното разпростиране, крака протегнати, корем изложен, понякога дори с главата надолу. Това е върховният знак за сигурност. Котка, която показва корема си, е котка, която вярва напълно, че нищо лошо няма да й се случи в твое присъствие. Тя е изоставила всеки инстинкт за оцеляване, който й казва да остане на щрек. Какво означава, когато ти обърне гръб? Някои стопани го приемат лично. Не го правете. В котешкия свят да обърнеш гръб на някого означава, че му имаш такова доверие, че не чувстваш нужда да го наблюдаваш. Всъщност е комплимент. И след това идва пълното притискане с контакт, когато котката ти спи натисната директно. До теб, понякога вмъкната в невъзможни пространства. Това е най-силното изявление от всички. Тя иска нулево разстояние между вас. Не е прекалена нужда от привързаност, това е преданост. Пето. Променя програмата си само заради теб. Чудил ли си се защо котката ти изглежда се събужда, когато се събудиш ти, и се успокоява, когато ти лягаш? Не е съвпадение. Това е избор, който е направила заради теб. Котките са естествено здрачни животни, телата им са програмирани да бъдат най-активни по зазоряване и по залез. Тогава ловували техните диви предци. Тогава инстинктите им казват да бъдат на щрек, не да спят. Така че по природа програмата на котката изобщо не би трябвало да съвпада с твоята. Но привързаните котки правят нещо забележително. Те преодоляват собствената си биология. Изследователи, изучаващи домашните котки, са установили, че котките, живеещи в тясна близост с хора, постепенно променят циклите си на сън и будност, за да отразяват тези на стопаните. Остават будни по-дълго през деня. Спят по-дълбоко нощем. Не защото е естествено за тях, а защото тогава ти си достъпен. Помисли за това за момент. Вътрешният часовник на котката, изграден в продължение на хиляди години еволюция, се пренаписва само за да може тя да прекарва повече време в съществуване в твоя свят. Затова котките те посрещат на вратата или се появяват точно преди будилникът да звънне. Те са научили ритъма ти. Синхронизирали са се с него не по навик, а по предпочитание. Шесто. Усеща стреса ти преди ти да го усетиш. Имал ли си тежък ден и забелязал ли си, че котката ти изведнъж не те оставя на мира? Не е съвпадение. Тя е знаела, че нещо не е наред, преди да кажеш и дума. Котките са невероятно свързани с хората, към които са привързани. Проучванията показват, че котките могат да открият фини промени в човешкото поведение, езика на тялото и дори миризмата. Когато си стресиран, тялото ти отделя кортизол. Движенията ти се променят. Дишането ти се изменя. Котката ти възприема всичко това. Тя не знае защо си разстроен, но знае, че нещо е различно. Затова някои котки стават понежни, когато стопанинът е болен, тревожен или в траур. Те не са просто мили, те реагират на реални сигнали, които излъчваш, без да го осъзнаваш. И ето къде нещата стават още по-дълбоки. Спането до теб им дава място на първия ред пред емоционалното ти състояние. Сърдечният ти ритъм, неспокойствието, дихателните ти модели, нощ след нощ те събират информация. Научават как се чувстваш нормално. И когато нещо се промени, забелязват. Седмо.
Когато изведнъж спре, слушай внимателно. Какво означава, когато котка, която винаги е спяла с теб, изведнъж спре? Това е, което споменах порано. И е нещо, което всеки стопанин на котка трябва да разбере. Ако котката ти е спяла до теб месеци или дори години и това внезапно се промени, не го пренебрегвай. Котките са създания на навика. Когато нарушат модел с такова значение, те се опитват да ти кажат нещо. Понякога причината е физическа. Болката, болестта или дискомфортът могат да накарат котката да търси самота. Котките инстинктивно се крият, когато не се чувстват добре. Това е механизъм за оцеляване. Ако по-възрастната ти котка внезапно иска да спи сама, посещение при ветеринар си струва да бъде обмислено. Друг път е свързано с обкръжението. Ново животно, нов човек, промяна в рутината. Котките са чувствителни към промените в тяхната територия. Нещо, което за теб изглежда малко, може да им се струва огромно. И понякога е емоционално. Котките помнят. Ако нещо ги е оплашило в спалнята или ако там е имало конфликт, те може да се оттеглят, за да се защитят. Ключът е да бъдеш внимателен. Котката ти е избрала да спи с теб, защото е имала пълно доверие в теб. Ако това се промени, тя не е капризна. Тя общува. Слушай, наблюдавай и ако е необходимо, помогни и нежно да намери пътя обратно към усещането за безопасност. Защото онзи нощен ритуал никога не е бил малко нещо за нея. И за теб също не би трябвало да бъде. Следващият път, когато котката ти се качи в леглото до теб и се настани с онзи вид на абсолютен собственик, спри за момент преди да издърпаш завивката. Тя не е просто животно, което търси комфорт. Тя е същество, което е избрало съзнателно да бъде уязвимо до теб и това, в нейния свят, е най-великото нещо, което може да предложи на някого. Връзката между човека и котката е една от най-старите и най-необичайните в историята на нашия вид. Ние не сме опитомявали котките по същия начин, по който сме опитомявали кучетата. Те са дошли сами, при собствените си условия, и са избрали да останат. Продължават да избират всеки ден. И всяка нощ, в която котката ти спи до теб, тя повтаря онзи избор тихо, постоянно, без да иска нищо в замяна, освен да бъдеш там.